Давай, кацай, ти си! Сено, аз да ти кажа, че приличката салата има там някакви интересни неща. Няма да гледаш, нали? Не знам кой е. Doch учим етапа си кай мисли. Ма казвай ги, че е много. Тук виждам разни постъпвания, това, виждам всичко, виждам аз. Ти ме ли с телевизора ще ме плаши? Аз тебе да снимам после за... Я да я видя какво ни Какво става, бе, братчето ми? Ей, съкъдно, значи няма да те Също. Какво снимаш, ма? Дай да видя. Нищо не снимам, нищо Дай да не става. видя. Не става, бе! Как да не става, ма? Става, не е смарт телефон. Хади! Хади, ма няма... А, хади на здраве, да си жив и здрав, всичко да сте живите здраве. Господин млад Миринджи. На здраве. Сега за какво такава груби хора? Човешко е. Просташко, ама олеква. Колко отпред, колко отзад. Само гледайте десто като някаква нинджа изведнъж, от тук тъй върви хоп и се показва от задната страна. О, Спри този телефон, телевизор, бе. не. Ще тук. Оле, дават те в телевизора. Телевизор. После се надават по Фейсбук. Ще го чума за телевизор. Ще изикам никога. Мали тази гледка е да умреш просто. Оле, ментата ми иде. Голямата цифра. Вижте само каква хубава сервичорка има тук, бе. Ало, сервичорката, може ли да се снимам с вас? Извинете, може ли да вас снимам само? Здрасти! Здрасти!